Председател на Движението за права и свободи в оставка. Така ли коректно трябва да ви представя господин Карадайъ? Здравейте! Добро утро на вас и на вашите зрители. Мисля, че беше много коректно. Това е коректното. Да. Наистина, аз съм сигурен, че първо да ви благодаря, разбира се, че приехте поканата ни да гостувате. Сигурен съм, че много хора ще гледат това интервю в момента. Ако пък не го гледат, ще си го върна да го гледат. Така че с интерес, след вашето дълго мълчание и най-после проговаряне, ви посрещаме в студиото, тъкмо на нашето предаване и на нашата телевизия, за което още веднъж използвам случая да ви благодаря. Давате първо интервю от момента, в който внезапно, странно, неочаквано за мнозина подадохте оставка. Преди да приключи вашия мандат и преди дългоочакваната конференция на Движението за права и свободи. Ето сега повод да кажете наживо пред зрителите защо подадохте оставка предсрочно. Не беше лесно решение. Последните два мандата аз бях председател на Движението за права и свободи. Два тежки мандата, мога да кажа, за Движението за права и свободи, а и за мен. 2016 година, когато станах председател, Движението за права и свободи беше в доста трудна ситуация. Поредната алтернатива на Движението за права и свободи се появяваше и цели структури се отцепваха от ДПС. На изборите 2017 година се видя, че над 100 000 гласа минаха от другата страна. Имаше много работа, за да се опитаме да възстановим това, което губим, а и да защитим партията. 2019 година на евроизборите се видя, че алтернативният проект изчезва, но все още не можем да се възстановим загубените гласове. 2019 година на местните избори се видя, че вече процеса на възстановяване и връщане на доверието в ДПС е започнало и върви, но след това подбейде COVID-кризата. След COVID-кризата 2021 година 3 пъти бяхме на избори, парламентарни избори. 2022 година първият успешен вод на недоверие падна правителството и есента пак бяхме на предсрочни парламентарни избори. 23 година април месец имахме предсрочни парламентарни избори и сега на есен имахме местни избори. Резултата от всички тези избори искам да ги обобщя. Народните представители на Движението за права и свободи в този период от 26 станаха 36. В момента сме 36. Кметовете на общини от 34 на 38, 39 с коалиционните избори на ДПС около 50 кметове на общини имаме. Тоест, резултатите сме ги увеличили. Но искам да се върна към въпроса. Разбира се, тук вече след като толкова много говорих, тази изслушам, защото чакам отговор на въпроса. Да. След като преодоляхте отлива на гласове за тези толкова много години, 2 мандата председател на ДПС, подавате оставка. Какво се случи? Но ето вижте сега. 2 мандата бях председател. Преди това 2 мандата бях секретар на партията. От конференцията от 2009 година, от 2010 докато стана председател през 2016 година, 2 мандата аз бях секретар на партията. Преди това бях 2 мандата председател на младежката организация. Аз съм в централата на Движението за права и свободи от 1996 година от предварителните избори Желю Желев, Петър Стоянов. Представете ли си колко време е това? От 1996 година до сега аз съм в централата. Аз формално съм в ДПС от 1991 година от учредяването на академичните структури тук в Студентски град в София, но практически от 90-та година. Много дълъг период. Човек амортизира с времето. А при мен, както виждате, има и натрупана умора от партийната ми битност през целия този период. И в един момент се получава така, че има едно ново поколение по-млади политици,
които се позиционират на изборни длъжности в партията, дали като народни представители, дали като членове на оперативно бюро или кметове, или в различни структури. Те имат своята амбиция. И те трябва да имат този шанс за развитие. Когато един като мен много дълго се застои, къде отива и амбицията на следващите поколения. Това от една страна. Но от друга страна пък, като казвам, че решението беше тежко, редовите ДПС и местните структури пък те залагат на сигурност на познатото, на изпитаното. И затова аз няколко разговора имах с господин Доган преди да подам оставката. Заявих му, че ще подам оставка. Той не беше съгласен. 3-4 пъти сме говорили. Той не беше съгласен. Но аз вече бях решил. И затова на първото заседание на Централното ни оперативно бюро след местните избори, аз обявих, че съм си заявил оставката пред почетния председател. И го казах и защо. Мисля, че го публикувах и във Фейсбук. Достатъчно рано, т.е. на края на моя мандат, но достатъчно дори предварително, преди да я обявя на следващата конференция, кога ще бъде, за да е ясно, че самия аз не съм кандидат за следващ мандат. Да има достатъчно време за сериозен дебат за бъдещето на партията, а и да има достатъчно време за подготовка на евентуалните В момента кандидати. какви действия правите, господин Карабея? В момента правите ли нещо, така че да има време да се случи нещо до февруари, до партийната конференция на ДПС? Защо не ходите на работа в Народното събрание? Ето персонално от моя гледна точка аз правя няколко неща. Първо, с тази идея, с която си подадох оставката и съм го публикувал и във Фейсбук, аз се опитвам да не съм на терен. На политическия терен, за да може да се развие този процес. Защо не сте поне на терена на парламента? Ходете на работа поне. Този терен също е политически терен. Сега в момента, когато аз съм казал да има достатъчно време, като съм казал да има достатъчно време за подготовка на евентуалните бъдещи кандидати и за сериозния дебат за бъдещето на партията, нали разбирате, че самия аз, ако съм активен на политическия терен, то този процес малко ще бъде крив, изкривен ще бъде, няма да изглежда искрено, че аз не съм кандидат за следващия мандат. Ето това е да се отвори пистата за този процес. Това е от една страна, но от друга страна, аз почти всеки ден ходя в централата на ДПС. Административният процес в партията не е спрял. Както вие казахте, аз съм председател на партията в оставка. Да не кажа всеки ден, но почти всеки ден ние се виждаме и с господин Доган, и с господин Пеевски. Така че аз си върша работата. Но тук в целият този процес търсенето на дребната интрига замъглява същността на процеса. Как мислите, господин Карабея, защо почетният председател, доктор Ахмед Доган, изразява опасения за бъдещето на партията в тези вече две прословути последни писма, едното на 3 януари, другото преди това? Защо той иска да не допуска превръщането, и цитирам, в корпорация? Къде видя тревога доктор Доган в превръщането на ДПС в корпорация? Не само доктор Доган, но и други хора го виждаме. Значи, в някои от структурите, в някои от регионите се работи само срещу финансиране. И само това се чака. Това не е явление само за ДПС. И в ДПС. Притеснителното в случая е това да не се превърне в основен принцип в партията. Това е притеснителното. Кои са тези райони, които определят финансиране? В конкретния случай за разговора мисля, че не е нужно да се конкретизират регионите и структурите, и те си знаят, но ето назоваването на проблема. Ние в Движението за права и свободи имаме силата да назовем проблема, да го изведем на преден план и да му търсим решение. Да. Каква е личното ви отношение към превръщането в корпорация? За вас ли става дума в писмото на Ахмед Доган? Това е факт. Как може да стане за една персона?
Нито една персона не е партията. Тук става въпрос, пак ви го казвам, за определени структури в някои райони. Има ли опасност ДПС да изпадне в криза? Свикнали сме политическите трусове да засягат през дългите години демокрация и дългите години съществуване на ДПС, да засягат други партии, а не ДПС. Сега се създава общественото, медийно, публично усещане, че нещо става в ДПС. В криза ли е ДПС, господин Карадайъ? Не, ДПС не е в криза. Но нетипични явления за обществото се възприемат, а понякога и се представят едва ли не като криза и трусове. Аз мисля, че е съвсем нормално в различните структури да има промени в ръководните позиции, включително и на председателя на партията и на председателите на различни структури. Нещо повече. Съвсем нормално е да има промяна и в изборните политически позиции, като народни представители, евродепутати, кметове, общински съветници. Това са нормални неща. Ако обърнете внимание на кампанията ни за местни избори, там ние говорим за модела на приемственост, който го има в ДПС, и там говорим, че този модел на приемственост, който го имаме, трябва да го превърнем в култура на приемствеността, в политическа култура в ДПС. Това са нормални процеси, според мен. И затова категорично казвам, криза в ДПС няма, трусове няма. И ето, стигаме до модела на приемственост. Кой ще управлява Движението за права и свободи? Най-важната тема. На конференцията ще разберем кой, разбира се. Лансират се две имена. Двама са председатели. Да. Това в предимство ли е или е в ущърб на партията? Имали сме и трима са председатели. Мисля, че се спомняте. Един от тях бях аз. Така че не е нещо изключение, но тук трябва да се дадем сметка за следното. Има различни групи депесари, така да го кажа. Различни групи депесари. Дори, ако мога да си позволя, едно ново поколение депесари, да кажа, които са много по-практични, прагматични, с много по-високи амбиции, много нетърпеливи да се реализират амбициите, дори комерциални, мога да го кажа, които искат всичко да се случи тук и сега. Не предават такава значимост на ценностите. Не случайно и господин Доган казва, нали, в неговото изложение, там, че пазарната демокрация изежда ценностите. Но от друга страна трябва да се даваме сметка, че има няколко поколения депесари, които са преживели ужаса на възродителния процес. Които са преживели жертвите и репресиите на етническа основа. Затворите и лагерите, концлагерите, принудителното разселване, преселване, експулсацията на техните роднини и близки. Тоест, има и други поколения депесари, които са закърмили това ДПС с неговите ценности, идеали и философия и вече 34 години го следват. Затова в случая с съпредседателите се търси начин да се даде отговор на очакванията на различните групи депесари. Тоест, по-скоро, както казвахме Доган, двамата съпредседатели ще се допълват, а не очаквате да си съперничат. И сега да продължим. Ето логиката, нали, за съпредседателите, то е необходимо условие да се допълват, да се изразя като математик. Освен ако не стане напрежение и не почне да има и търкане. Освен ако не стане. Тогава се обезмисля философията на съпредседателя. Да. Съпредседателството е ефективно тогава, когато има взаимно допълване. И сега дайте, облечете го в имена, господин Карадайъ. Поколението на нетърпеливите, така наречени, както вие ни ги описахте, хиперактивните политици,
влиза господин Пеевски. Той е младото поколение, нетърпелив политик. Поколението на паметта, на ценностите и традицията, както ни описахте, влиза Джевдет Чакъров. Така ли да си ги представи? Много е близко до отговора, който бих дал аз. Не ги определят самите предложени за съпредседатели поколенчески. По-скоро те ги определят като хора, които евентуално биха покрили очакванията на различни групи ДПС-ари. А допада ли ви тази трактовка? Двама са председатели, етнически българин и етнически турчин. Единия говори на едната аудитория, другия говори на другата аудитория. Да. Значи, тук може би коментатори и анализатори малко услужливо избегват една фактология. От една страна се обръща внимание повече на това, че евентуално традиционните избиратели на ДПС могат да се разколебаят при една такава формула, но съвсем услужливо пропускат другата част на отговора. Защото Движението за права и свободи вече трайно присъства и в местната власт, и като народни представители в региони, където не живеят турци и мюсюлмани. И то с българи и в местната власт, етнически българи и в местната власт, и в Народното събрание. И то трайно присъства. И Враца, и Видин, и Монтана, и да не изреждаме регионите в страната. И с кметове на общини и така нататък. И то доста време. Някои от кметовете са по 3-4 мандата. Пак ще се повторя, може би, но ето нови групи ДПС-ари. С съпредседателството се цели да се даде отговор на очакванията на различни групи ДПС-ари. ДПС присъства трайно в тези райони, а нещо повече. Целта е да се разширява движението за права и свободи. Това е да допълним тогава една от целите, лансирана от почетния ви председател. Ще се умее ли Делян Пеевски да разшири политическото влияние на ДПС в българската политика, на българската карта сега? Първо, ДПС няма стратегическа цел да е първа политическа сила. Такива са геополитическите реалности. Но кои са реалностите? Да е първа политическа сила? Не, ДПС няма претенциите и няма такава стратегическа цел да бъде първа политическа сила. Но ДПС може устойчиво да бъде втора или трета политическа сила. Ще предвижи ли господин Пеевски ДПС в твърдо втора политическа сила? С господин Пеевски надявам се да успеем да го постигнем това. Виждате ли този процес, господин Карадайъ, като противовес, като, как да го кажа, изсветляването на ДПС? Официализирането в българската власт, влизането на ДПС в властта официално, изсветляването. Забележете, след дълги години сатанизиране. Дълги години... Не мога да приема термина изсветляване. Сатанизиране има само в онези, които искат да възприемат внушенията за сатанизиране. ДПС е първата регистрирана политическа партия след падането на комунистическия режим и вече 34 години следва своите ценности, философия, идеали. ДПС мисля, че много анализатори дори от една страна казват, че най-ясната и предвидима политическа партия, а от друга страна ето с вас говорим за изсветляване на сатанизиран образ. Не го възприемам просто. Извинявайте, господин Карадайъ, аз само за да разшифроваме и да ни помогнете вие в това да разшифроваме думите на почетния председател. Къде е вината в превръщането на ДПС в корпорация? Върху името Карадайъ, върху името Пеевски? Не, напротив, вече за втори път го задавате този въпрос. Не може да се персонализира отговорността за това явление. Нещо повече. А къде вижда опасността тогава, господин Доган? Пак ще повторя. Има определени структури, които работят само срещу финансиране. И само това чакат. Те са превърнали партийната си битност и дейност финансиране, работа. Няма финансиране, няма работа.
Вие знаете ли ги през вашия мандат? Разкрихте ли ги? Видяхте ли ги? Естествено ги знаем. Нещо повече. През моя мандат дори ние говорихме за дерибей в Движението за права и свободи. И пак и това явление не е само в ДПС. Но ние пак имахме силата да назовем този проблем, това явление, което е факт, и да му търсим решение. Ние имахме тази смелост и продължаваме. Едно от последните ви действия, господин Карадайъ, беше да заплашите, така да се каже, със съд ваши бивши, не знам, ще кажете, съмишленици или които коментират, които се изявяват като обществени коментатори по процесите в ДПС. Какво сега? Много ли са хората, които искате да съдите? Кои са тези хора? Не бих казал, че съм ги заплашвал. Не ги заплашвал. Мисля, че човек да си търси правата в съда, това е един демократичен механизъм. Но всеки ден човек да слуша лъжи и манипулации на основата на говори се, непроверена информация от достоверни източници, на лица, изключени от ДПС преди повече от 25-6 години, и в момента те пак да се явяват по медиите. Давам конкретен пример. Бил 3 години заместник-председател някъде преди 26 години, 90-те години, и днес се явява като бив заместник-председател на Движението за права и свободи. Има няколко такива. Нали си представяте, той последните 26 години къде са били? И тези хора с лъжи и манипулации да говорят по моя адрес всеки ден с откровени лъжи. Значи съда е демократичен механизъм, но тук има и друго. Тук има и журналисти, и анализатори, които вече с изкарани от контекста изрази се опитват да ме манипулират, включително и персонално по мой адрес. Господин Доган, като говори за възстановяване на живата връзка с хората, те го обявяват остра критика срещу господин Карадайъ. Пропускат един древен факт обаче. Още 2011 година имаше световна конференция на тема прекъсната е връзката между хората и политиката и политиците от друга страна. Нещо повече. 2017 година един от приоритетите на ДПС беше и все още е включването на свободните активни граждани в политическите процеси. Нали виждате? Тези хора се определят и се самоопределят като познавачи на ДПС и взимат едни изразчета и правят внушения и услужливо пропускат реални факти. Има и ред други примери по моя адрес. Включително обращението Драги. Обращението Драги през 23-та година и обращението Драги за рождения ден през 16-та година, каква е на разликата? Само че сега в момента на тях им върши работа, изкарано от контекста, да го експлоатират по друг начин. За мярата, за не знам си какво. Има доста неща, които включително и за залитането за Турция. Към Турция. Само тук искам да обърна внимание. Коментират, че съм бил залитнал към Турция. Не. За подобряването на активните отношения с Република Турция, ние го имаме като приоритет и все още го имаме. Имахме го и го имаме. И работим за това по решение на колективните органи на партията, но нещо повече искам да кажа тук. България има стратегически интерес да има много добри отношения с Република Турция. В частност, разбира се, и ДПС като българска политическа партия. Но тук не толкова моята персона е важна. Има и по-важни неща тук. Вижте, анализатори, които се самоопределят като познавачи на ДПС, говорят за етнореволюция, говорят за силово налагане на това. За какво иде реч? Изобщо дават ли си сметка какво правят? Това е терминология от възродителния процес. Те дават ли си сметка какви асоциации възбуждат в нас депесарите? А те се самоопределят като редови депесари. Те могат ли да носят отговорността на това, което правят?
Ето това пък са много по-важните въпроси от персоната. И за това става въпрос. Ще работите ли до конференцията на ДПС, господин Карадайъ, за един или друг кандидат? Ще помагате ли на някой или казвате, отстранил съм се нарочно от този терен? Виждате, че аз съм излязал нарочно от терена, и за кого да дам... искате да видите като председател на партия? Вие за кого ще гласувате? Аз съм се оттеглил от терена, за да дам възможност да има сериозен дебат за бъдещето на партията и да имат достатъчно време да се подготвят кандидатите. Има още доста време до конференцията, месец и половина има. Нека да извървим своя нормален, естествен път. Как виждате връщането на ДПС при хората? Нали това каза Делян Пеевски? Ние ви обичаме и ще се върнем при вас. Какво означава това? Ето пак да продължа мисълта. Един от приоритетите на ДПС е включването на свободните активни граждани в политиката. То още от 2017 година. Преди малко казах и за Световната конференция в САЩ от 2011 година. Само да ви кажа обаче какво сме направили за това. След като ги приехме като приоритети през 2017 година, самия аз 2 години до края на 2019 година без предупреждение посещавах регионите. Без предупреждение посещавах регионите през от 2017 до 2019 година. COVID прекъсна малко този процес. След това маратона от избори. И 2021, и 2022, и 2023 непрекъснато сме в избори. И по един или друг начин COVID и след COVID периода малко забави тези темпове. И днес като казваме, възстановяването на живата връзка с хората и решаването на техните конкретни проблеми, това не е новина, това не е работа и тъй като в този период сме го забавили, сега в момента по-скоро трябва с ускорени темпове да го развиваме. Но това не е задача само на ДПС. Но ние в ДПС си го имаме като задача. Това е задача и за другите партии. За политиката като цяло, не е само в България. Като казвате другите партии, че е задача на другите партии, в сглобката ли е ДПС? Ние подкрепяме. В момента това правителство, според нас още... Вие знаково, вие, господин Пеевски, натиснахте копчето за кабинета и за ротационното правителство на Денков. Да, така ли беше? Да, до там исках да стигна. Ние подкрепихме с господин Пеевски правителството, а цялата парламентарна група не подкрепи, за да покажем, че ние не участваме в това правителство, но това е възможното за политическата стабилност в България за момента. След като го подкрепяте и след като това е единственото възможно за политическата действителност правителство, защо не искате министри, защо не искате заместник министри? Към настоящия момент политическата ситуация е такава. ПП, ГЕРБ си имат достатъчно народни представители като мнозинство, но без нас не можеха да се случат конституционните промени. И в една такава ситуация нормално е, ние нямаме претенции към министри, замминистри, т.е. участие в политическите кабинети в момента. Но искам да отбележа. ДПС не е кръжок. Не е НГО, не е НПО. ДПС е политическа партия. А по дефиниция политическите партии са обществени организации с цел власт. Ето ви и още една причина, за която ДПС се опитва да се разширява. Ние целта за властта е, за да можем да си реализираме нашата програма, нашите цели, нашите приоритети, които впрочем се одобряват от по-голямата част от обществото. Думата търпение ли е, господин Карадайъ? Чакайки ротацията, това не е важно. Плавно ще мине тази ротация и без участието на ДПС в нея. Но при други условия ще видим друга политическа действителност. С търпение. Така ли? Естествено, че е с търпене. И няма нищо на всяка цена в политика. Няма нищо на всяка цена. Имате ли партии сателити, вие, ДПС? Много се говореше през годините за такива, че са под ваше политическо инженерство създадени, че съществуват включително и в настоящото Народно събрание. Имате такива. Имате ли си сателити? Не. Категорично отговор е не. Как да имаме сателити? И за какво са ни сателити? За какво са ни сателити? Добре, на една политическа партия за какво са и сателити? Няма такова нещо. Но това са едни удобни опорки за хора, които търсят
да манипулират и да реализират определени внушения чрез пак откровени лъжи. Последно, оставате верен на партията, оставате като, как се казва, войник на ДПС, оставате верен на партията. Категорично да. ДПС за мен е съдба, кауза, начин на живот, с философията, с ценностите, с идеалите, които е създаден. Накъде след февруари? Накъде, лично вие накъде след февруари? В Европейския парламент, посланник на България в Анкара заради изближените отношения с Турция? Благодаря. Благодаря на загрижените за моето бъдеще, загрижеността за моето бъдеще. Благодаря. Видях такива коментари. Нека да мине първо конференцията, след това ще видим. Първото интервю след подадената оставка на Мустафа Карадайъ пред Българската национална телевизия. Аз ви благодаря за този разговор.